Не е лошо да си запишеме. Ти имаш ли съмнение, човек? Съмнение в... Как се справи с съмнението? По принцип с съмнението. Като човек... То е последствие, изчезва. Значи не трябва да имаш съмнение, защото не трябва да имаш и вяра. И двете са погрешни. Трябва да имаш тотално доверие в Бог и учителя, пък какво друго да имаш там. Не бе, то е ясно това. Но ти преди вярвам в учителя, слава. Ти преди да преживееш самадхи, да. Сигурно си имал съмнение относно това, което правиш. Ами имаш един период в гората, така викам, Господи, толкова след трябва да търся някъде лопата от селяни да направя на камено като туалет да живее в него. И така беше мъчително и викам, няма да ми помогне така. Ама не беше пак съмнение, ама така трудно беше. Обаче после един овчарен ми даде фургонче. Той имал план. Не, по-ясно това. Не мога да кажа. Някой питал ли се дали това е пътя? Да, това е хубав въпрос. Не, то просто вървиш, просто то е за тебе и са както на те са държавна собственост. Не несете Божия план, ще бъдете пометени. Аз не мога да кажа такова нещо от себе си. Учителя ги поразява и той един от шефа на държавна собственост замръзна. Обаче той излъчва учителя и аз му казах с убеждение, той използва моя глас. И много такива разговори съм имал в държавна собственост. Защото там не се говори. Защо? Значи, Когато има съмнение, обикновено това съмнение се поражда от невежество. Съмнение и вяра се игра, и двете се игра. От невежество се виж поражда. вярващите и всички вярващи в църкви такова проповядат за вяра, вярата е важна. Ами, що ни прегърнат исляма, дао от дзен, като вярват и като всичко е едно цяло. И казват, че Бог е навсякъде, Библията, а пък Ами защото... кой им липсва? Кое е по-важно тогава от вярата? И двете са тотално доверие. Тоест доверието е над съмнението и вярата. Над двете, но тотално пълно. Защото вярата е ценна, ако след време се превърне в любов. Нали? Обаче остане ли, защото вярата е умствена, иначе игра. Стане ли любов, тогава вече става нещо истинско, но тя става доверие. Според мен той когато получи откровението, когато получи откровението, тогава най-вероятно всички съмнения са изчезнали. Тогава тотално изчезват, но преди са мъждукали така, но то разпити такова, но ти знаеш, че това е убеден си тайно, имаш тайна увереност, той те води. Няма откъде да влезе съмнение. Просто Бог ни дава да се съмняваш, както и гората, като бях за лъците. Така изчислява, не ти дава. Отнема ти страховете, пак нямаш избор. И страхове не си имал, така ли? Не, защото в един момент вълците така се замислих. Даже аз по-късно разбрах, че са вълци. В начало помислях, че са огромни кучета. Нали, по-късно, като се дадат сметка и какво представляват. Нали? Той ти ги изпраща, той влиза в тебе, прави концентрация, странна енергия, ти не могат да разберат неговата енергия. Той ги обръща кръгом, той те учи, той ти дава опит. Ти си удален, няма какво друго. Имало ли си, след като придоби това откровение и самадхи, някакви психични сили имало ли си? Говорим от типа на ясновидство, телекинеза... Никога не съм ги приемал тези неща. Ясновидството е карма, тежка. Така, това е ясно, че не става просто... Познавам ясновидци, които искат да се извадят учители и по-тежка. Става въпрос, но имало ли си такива моменти, в които... Пример ти да. В хотел Екселсиор много харесвах възрастна управителка Дора ли как си, много приятна, така приятно ти е да говориш с нея, добра жена. Един път ти казах, след 6 месеца Брежнев умира. Тя така ме гледа, след 6 месеца умира. Нищо общо нямам, нито ме интересува Брежнев. Тебе това даде ли ти се? Отгоре учителя ми го такова. Защо? Защото после тя ми повярва, излег да й говоря за учителя, излег да приема дълбоко, да й помогна. И цялата работа беше съвсем друго нещо. Опазил малко от ясновидство, защото ако питам учителя и знам, че е важно за някой човек, проверявам съм прераждане, стали такова. Знам, че са точни нещата, но той съм го отказал отдавна, защото ми не го харесвам. Съгласен съм. Това са неща, които може да те отклонят по пъти смисъл. Ако може да си помислиш, че авторитет може и да възгледеш или да се възгледеш. Аз няма да го допуснам, че оглупееш. Аз друго имам предвид. Ти когато гледаш в прераждането на даден човек, как се появява то при теб? Като на филм? Или ти го виждаш как го виждаш този, ти самата душа ли му виждаш или въплъщението му, поредицата въплъщение? Дава ти са
какъв е бил, кой е. Ти правиш сливане с Бога и изчезване в учителя. Пълно е, няма двама, няма той и гледаш. Щом гледаш, значи има той две неща, двойственост, фалшиво. И изчезваш и той ти го внася чистото. И само обаче, кога трябва да помогнеш, когато има смисъл. Тъй да си играеш на прераждане, но той, освен той, какво можеш да кажеш за прераждането на един човек, като той има хиляди прераждания и милиони, каза учителя. Някакъв отказ, нещо маничко, нещо. Това е безкрайна душа. Има една случка с Буда, един астролог. Следил го по петите, така и да му астрология. Да го изчисли. Да го изчисли. Видял някакво сияние, някаква безкрайност. Нали? Обеднял от това как ще направиш ти на безкрая хороскоп. Ако срещнеш го пак, ще му направиш. Обаче тук той е разбрал, че нищо не може да каже. Буда и астрология, къде отиваш? Ти как виждаш учителя? Той няма, даже характер няма, той е нищото. Как хороскоп на нищото. Ти как виждаш учителя? Във форма? Аз изчезвам в него. Изчезвам в него, Преливаш се. нищо няма. Просто се сливаш, ама ти като си го правил хиляди милиони пъти, много прераждания. В смисъл То е сега, естествено. казвам ти сега, това е като... Гледал съм много пъти. Междузвездни войни си гледал, нали? Нали си гледал Междузвездни войни? Бегло. Така как тези учителите на Люк му се явяваха под формата на сияние. Така ли го си свържеш с него? Или той, примерно, се явява... Толкова се дълбоко радва, че и сияние няма. Няма Просто само той. Ти да ни пречиш. Гласа му чуваш ли? Той ти внася важната идея и ти казва, то може и пълнота без мъдрост. Обаче мъдростта е компромис заради да помагаш на душите. Става по, че ти не разговаряш с него по този начин, както ние си говорим и с тебе, аз и ти, а то просто... Няма разговор. Той излива и ти казва важното. Мисълта, която идва, това вече е неговата мисъл. Да, неговата. Да, Ако е разбрах. моята, както е сега някой път да се оженя или не, аз може да променя съдба. Страшна карма ма чака. Обаче, когато той ми каже, знам, че каквото и да кажа, няма проблем. Но аз може да имам проблем. По всяко едно време ли може да се свържеш с него или нещата стават по негово желание? Ами, почти винаги, по всяко време, когато много искам, значи много разумно трябва да или... Но имало един път, припаднах от молитви, така, исках нещо, подкрепа, какво беше. Припаднах, нямаше отговор и разбрах, че това е най-добрият отговор. Не иска да знае други същества, какво иска да го питам насами. И после разбрах, че това е най-големият отговор. Но той рядко се случва. Тук е много важно да обясниш какво означава насаме. Значи ти имаш имал В срещи... кухнята сам, с молитва за помощ някой. Имало ли е срещи, ти да си с учители, други същества да са около теб? Да. Това е много интересно. Много ната пътуванията, ангел ми към тялото, учителя ме води там срещи с мъдреци и духови. Но още първия мъдрец, който видях, разбрах, че не е истински, защото той учителите го влага. Другия мъдрец се оказа истински, с голямо смирение. Там разбрах тайната на смирението и се влюбях още повече, защото това е върховно качество. Страшно. Без смирение, без мекото, каза учителя, няма окултна наука. Това е... Забрави те, с които най-малко его и изгаряш. Това е много прераждане. Работа и накрая ти става естество, както музиканта идва и се носи и се свири с затворени. Рефлекс. Да, или както то с индиец скоро даде. 400 езика знае. Това е плод на много прераждане. 19 годишен. Това се опитах наскоро да му кажа на Радо, каква отговорност на това пътя и че не е шега и какви съдбини се променят. Разбира се, че е така. В какви съдбини се бърка и с Другото, пророчество. което може да се побеседваме, да кажеш как може да разберем истината в нашия материален свят. Че какво е истина за тебе тук? Ето сега, за мен истина е това, че аз виждам тази чаша. Какво е материалното управление на истината в света? Няма чаша, няма маса, ама както и да е. Ще ти кажа. Даже и мъдреците почти не могат да изразят истината, обаче тя тече от тяхното безмълвие. Те казват нещо, което е близко до истината или полуистина, или частично истина, в известен смисъл дълбока истина. Обаче отзад тече истината и който може да я схване. Почти не може да се изрази и зато и тук много хора я изкривяват или пък хващат се за една дума вместо за цялото изречение, както он е от Лас Вегас. Значи истината, според
Учителя, това е любов. В този свят, като изречеш нещо е изгубено, защото тя е безмълвна. Тя се разкрива безмълвието, не обича говоренето. Тя е по-дълбока. Много хора не знаят, ти казваш и в интервюто. Следвайте пътя на истината. Това е посока. Това е само Да, посока. посока, да. Ама те не знаят какво е истина, Ама ние за да го изнасяме следват. посоката, примерно език. Дали е добродетел? То сигурно това е част от нещо. Час. Молитвите, час. Молитвата, всичко е част. Всичко е час, обаче след време този зикър може да стане Бог и истината да се вселят в тебе. Тогава вече не е час. Тогава тя те, след много зикър, много пречистване, тя те избира, вселява се и вече карми отпадат, болести отпадат. Това е много важно да кажеш, че когато Да. придобиеш истината, Значи, отпада мъдреците карма, дават отпада посоката. болест и отпада такова. Да, наред отпада какво ли не. Любов. Какво е любовта? Тук. Значи любовта извън, това е Значи, Бог. това е степени на съд, по-дълбоко е, преди Бога е. От абсолюта е слязла, ще остане мистерия, непознаваема. Защото казва, че Значи- понеже не може да опишеме Бога с нищо, затова казват Бог е любов. Така е. Така е, но от друга страна не е така, защото учителя казва, Бог е любов, Бог е дух, за да е достъпен за хората. Но той не е любов и не е дух, той е нещо по-дълго. Повече. Обаче трябва да е достъпен. Абсолюта не е. Да, иначе не мога да го Главната разбера. любов е на абсолюта, обаче абсолютна мистерия. Мгм. С една дума, ако трябва мистерия, не е тайна, не е загадка. Загадка е ниско ниво. Учените да се забавляват. Тайните са духовни хора, мистерия за божествени хора. Петя, може ли мярката да бъде нещо външно? Тоест, мярката да се дава като правила, да я напишеш в книга, мерките за нещата, могат ли да бъдат описани? Да направиш книга на мярката, примерно. Не, защото в тебе Бог и учителя са мярката. И пак този зикър, който ще ги докара То не да се става вселят. просто, то е ясно, че Те като се вселят, те имат мярката. И вече ти влизаш в мярката. Ти самия може да я тренираш, да се упражняваш хранене, еди си думи, контрол, нали? Но в един момент той те избира и вече той ти става мярка и за тебе и вече знаеш, че можеш да направиш нещо глупо, пък да е мярка хората. Ти кога постигне различаване за добро и зло? И то в момента на самотки се дава по-напълно и пак не е тотално рада. Някой път съм разговарял с някои хора, знам, че в него са умрели. Един път разговарях с една майка, която сина и се самоуби, той не ме послуша. Брат, такъв християнско лице, много приятел, ма се смяташе се за много извисен, така не можах да го... После се удави с някакви тежести. Много хубаво момче, те, както и да, един път бях там с нея, разговарях и го видях за пердето духа му, тя не го вижда. Какво е така? Как ги виждаш тези духове? Дава се, Не става не е просто. виждане. Като сияние нещо да го видиш или... Зад пердето дух така леко се размести, показва се, колкото да знам, че е Лице? там. Той се Или? обича. Лице, Не, или? няма горе, няма форма. Ние сме безформени. Добре, как разбра, че е той? Ние даже не сме родени. А как разбра, че е той? Дава се. Учителите го дава. Че той каза, това е Той се обича майката и сестра имаше, както и да е, тя беше женена за негър странно и каза, оженях се нарочно за него, за да покаже, че нямам предразсъдъци, пък аз видях, че той се е жертвал за нея в минал живот, както и да е. Това са подробности. много Нещата интересно. се дават рада. Точно това Когато това Бог и даване е много интересно. Бог и учителите го дават след като... А ти да имаш различаване, защото сега ти мога да видиш, че промръдва там нещо. Да. Такова, ама дали е той? Той е чрез дълбоко вътрешно схващане. Няма глас, няма Не. схващане дълбоко. Да. Той ти го внася и ти знаеш, че е така, защото ти си... Както ти, като видиш някой, кажеш, бе, то си престъпник. Никой не ти казва, ама ти го схващаш, че е така. Като си посветил живота на Бог, огромен опит той има имаш. грижа и като си посветил живота на истината, тя има грижа да ти разкрива. А ти имаш ли възможност или способност, примерно ако даденият човек, както примерно при тази жена е дошъл сина и нали, Да. тя иска да попита нещо духа на сина и ти да предадеш това, което на такова, или той го чува, или той чува това, което тя иска да попита. И скоро, да кажем, с тези ромите от Испания, поискаха за децата и чрез учителя им казах нещата и леко замръзнаха. Но той, не аз. И те разбраха, че с голяма любов се говори, приеха ма 9 човека станаха. И Може ли, приеха ма може за ли член на някой семейство. дух такъв Да. да Може се да сели имитира. в тебе и ти да бъдеш като проводник и да говори чрез тебе на някой друг? Не, аз карам такива формули, че само Бог, учители или висши същества, старци, такива
Не, някой път може би, ако има голяма нужда, иска да се помогне на него близък, да ми стане близък до някъде. Но не е вселяване. Защото те при толкова формули. Те било ли те страх някога? От такива от възгордяване, от такива работи. Защото и това го има. Ти получаваш това, но това е много голяма отговорност. Особено пък да водиш хора. Тя е огромна. То всичко става неусетно и сега с стотици хиляди. Нямам спомен за страх. Но така мъка, скръп заради близки, за братство, защо не са отдадени както трябва на учителя. Така сълзи, космическа скръп такава, че не са разбрали учителя, да. Но страх не мога да кажа. Защото той Бог ти го отнема, не че нямам. Значи, Той, ако иска да ме гледате страх, ще имам страх. Обаче той като не ти го дава, както в гората с вълците, то няма време. Но той те пази, не ти дава страх. Той може да порази със страх, ако иска. Колкото и да си смел, нали, имала една сестра от братството, където от нищо не е страх, ама като си представи само в морето, че пиявица, явно в миналото в среща с пиявица, замръзва. От думата замръзва, макар да няма пиявица. Имал ли си? Ще чакат. Имал ли си среща ти учителя и Бога? Имал съм, отделно съм имал един. Учителя ме разкрие една дълбока мъдрост. Нещо много тънко беше дълбока мъдрост. Друга още по-дълбока мъдрост Бог. И разбрах разликата, обаче те ми я дадаха пак. Ама Те не... ми се разкриха степента на учителя от скрития Бог. Два вида тънка мъдрост. Аз не бих я различил. Видях степените му. Ти учител го... Значи искам това да разбера. Учител разбираш. Това е много интересно. Дали го ти като форма, като лице, виждаш ли го или като... Той не е роден, няма лице. Той няма Това лице. е формално, което заблуждава. В смисъл, да, тази, която ние знаем с известната Ние в форма, момента като... сме неродени, Радо, Като ако осъзнаваме. Дънов, това, което го знаем, там в отвъдното го няма. Как? Каква е разликата между учителя и Бога? Ти как схващаш различията между тези две същности? В случая степента на Бога мъдрост, като беше по-тънка мъдрост. И учителя хем се смирява за това, и друг път пък учителя ти дава по-дълбока мъдрост, защото ние сме главно в ръцете на Това е учителя. много интересно. Ние сме в ръцете на учителя, ние на Бога сме рядко, защото той се е доверил на учителя, пък учителя се е избрал учениците. И ние Бог да учи, защото той се е доверил. И когато имаш да връзка. Само за нас ти става просто и за земята. На земята е пълно с учители, които играят ролята Бог им. Той ги познава, той ги изработил като учителя, той ги е такова. Той им дал правото да движат. Кое е по-дълбоко? Господин, как да го нарече, то не е Бени Седуна или първия старец или Бога тук е по-дълбоко? Значи, Кое е по-дълбоко? учителя върши главната работа за учениците, но За Бог, учениците. но Бог някога е дал себе си като огромно доверие. Те са едно. Няма деление. Те са едно. Значи няма разделително съзнание, то е чисто съзнание. Няма как да е две. При чисто съзнание двама човека стават едно. А при как може да се различи дали това е старец, учителя, дали е Бог, им аромата или просто схваща? Различни видови тънка мъдрост. Просто Ако има мълчание, ако няма говор, пък как? може да ти го разкрие. И той ти се явява, защото ти служиш на истината, на която е стареца. И той се явява, защото тя е въобще истината. Както при учителя, когато отлага земетресение на черпан там и Пловдив, където с по-малко жертви, херовимите намаляват земетресение, защото те се служат на един Бог. Те служат и на учителя на тях. Те са едно, всички висши същества, всички чисти във всички религии са едно цяло. Даже и християнски. И си взаимодейства. Майстер Ехард, Яков Билме, Мелхиседек, те са над христи, те са всичко чисто е правилно. Няма там религия и разделения. Аз съм тос. Дед каза учителя, планинските върхове не се състезават. Състезават се глупавите на ниските нива. Моята религия е правилна, твоята не е глупяване. Ти когато получи откровението, какво се случи? Искам да ми опишеш, ето примерно вкъщи бях. Тя казват, че идва една светлина, която те взема от всякъде
Ти в един стар разговор на мен ми беше казал... Светлина, прасветлина. Да, прасветлина. Ми беше казал, че идват старците като сияния и започват едва ли не да ти задават въпроси дали си готов за това, което те очаква. Не, след Самадхи, ти си вече в космичната любов, извън Вселената, извън кармата. И те просто идват, за да дадат мъдрост заради душите. И ти служиш. Ти като като преживя самадхи, какво получи? Ами, то е интересното, че виждаш, че нищо не си получил. Това е твоето изначално простота, как те Разбрали преражданията си? Една част, то няма край. И ако тръгнеш по тази линия, ще Да, се така, заблудиш. това само секунда. Да. Знание за света, въобще за минало, настояще, бъдеще, доколко може да се каже, че има такова деление като минало, настояще, бъдеще. Разбрали ли това нещо? Няма, то има древност, има пълнота, има цялост, няма минало, няма за Бог. Разбрали за древността неща? Много неща. В момента на това? Или се Не, дават не. поетапно? Поетапно всичко. Поетапно всичко. И което много ме интересува, но те пак го правят кое да ме интересува, защото знаят кое е важно Аз за смути ли душите. се по време на това нещо, когато се получи Ние самото? той, ако си чувал за смеещия Буда, чувал си. Чувал съм, да. Като постигнал ти посвещение самотхи, взел да се смееш, защото нямало никакво постижение. Защото това е твой естествен изначален живот. Няма кого се постигне. И той се смял цялото село, заразил се смях. Там ум няма, ума изчезва, И нали? не то. Тотално разбира. Допреди той се тренирал, все пак на момент се е появявал. Нали? Какво се промени в тялото Ставаш ти? дух, В ставаш тялото дух. ти какво се промени, когато в самото, Чувстваш когато го някакво- получи? Чувстваш ли изобщо тяло? Не е много, но чувстваш повече блаженство, покой, пълнота, висша тишина Топлина някакво? и топлина има. Няма обяснение, просто леко ти е. В тежкото пак ти е леко. И получаваш... Има хора да има едно тежко страдание, трудност. Единия ще умре, другия ще тържествува вътре, защото лекото в него има превес. А ти беше казал, че нищото в теб поема страданията на хората и те получават облегчение Те от нищото. получават нещо от нищото, което аз не го знам как го прави Бог и община, но понеже аз те идват с доверие, аз им говоря максимално и както те сродват. По един час ме гледаха концентрирано с любов, с душа. На такива хора не можеш да говориш общи приказки. Казваше Бара, те така вдъхновени. А когато казваш това, че са по време на посвещение идват, Той имаш... пък изпраща при себе се рода, не и при мен. Аз изглеждам, нищо не изглеждам. Ти мисля, че са дошли при мен. Кой си ти, бе, човек? Няма отгоре, защото Кой си ти като... Ще Аз тебе формата те знам. значи, Аз те познавам. човек постига на едно ниво себе Ти познание. учител ли си? На моменти да, ама на моменти не. Себе Как си. мога да разбера кога не си? Сега, значи, ние дълбоко не познаваме себе си, както абсолютно не познава се себе си, защото няма граници, няма начало като Бог, няма познание. Зато и ние сме нищо. И ако кажеш познавам себе си, на едно ниво може да е вярно, но не стига нещо липсва. Как ще познаеш себе си, като нямаш начало и край, както Махарадж каза. Той се отказал от Бога и иска само абсолют. Няма тревожени, има тежка болест, те го питат, нали ми каза, аз не съм в тялото, не съм в ума, даже не съм в съзнанието. Защото ако влява в съзнанието, болката идва. Не съм и там. Махарадж, страшно. Имам още един такъв въпрос. Как може един човек да разбере кога една мисъл, дадена мисъл му е внушена от нечий дух и кога е негова автентична? Пак става Някаква въпрос мярка да дадеш. за различаването. Пак ударме на камък. Той го дава. Защото докато го нямаш, не мога да го разбера. Това е всъщност става чрез дневници, молитви, работа върху себе. Ти си работиш много. Може да не стане цяло време. Това е дар. Овладяването на ума става ли с концентрация, упражнения в това нещо и всичко това? Важно е. Това е много важно да мога да събереш, да го събереш. Медитация, пречистване. Зикъра е ясен. Зикъра Аз това ако не е... бях постигнал самадхи, щях да работя до края на живота си с вдъхновение, работа, посяване, молитви, каквото стане. Обаче те стана, че на седмата И ти когато получи самадхи, разбра кой си фактически в духовния свят. Да, но не мога Или да учителът кажеш. ти каза. Не, то случи се дълбоко. То радва в тези преживявания, което преживях. По мое впечатление,
8-10 минути плюс-минус, защото няма и часовник. И няма дишане, няма мислене. Нищо няма. Думата преживяване не важи много, защото то е над преживяване над преживяването, Мавари го обяснява и на човешки. Няма преживяване, но дар. А в момента на самадхи, учителя появи ли се? Когато получи самадхи, учителя веднага ли дойде или по-късно? Правда, тогава не мислиш за нищо. Ти си нещо вече извън света, извън космоса, извън случая. Хем си света, обаче той е заработил, ти си в една лекота, в една пълнота. Възвишения свят се надминава, ангелите избледняват. Уважаваш ги, ама просто и знаеш, че дълбоко в себе си имаш мъдрост. Не знаех, че издам толкова светлина. Ти получи тази прасветлина, разбра, че си видях. в самадхи. Абсолютно си. А старците дойдоха ли? Видя ли ги си? Кои? Не, тогава не. Не тогава. Просто преживяваш своята изначалност. Не е било както примерно ставаш едно с Бога и казват, видях, както Йоан казва, видях 24 старци. Не е било така. Не е задължително. Значи, задавам ти ги тези неща. Йоан е хубав ученик на учителя, но Юда е по-дълбок. Да. Тук спор нямам. Защото той не е избран да го предаде. Питам те, там се иска страшно да хората, които са включително и аз, не знам за Русияна, включително аз на по-ниско ниво и които сме търсачи и се лутаме като кораб безплатна едва ли не, много е важно да разберат каква трябва да им бъде тяхната настройка, какво да очакват. Защото се получава един такъв, може би не е чак точно страх, но едно такова има съмнение, има смущение. Даже защото Едит прави много зикърка, изведнъж някаква пръснота в безкрая, не съм готова. Има страх от това да не си изгубиш ума, да не полудееш, се получава. И много е важно, страха е на ниво затова ти зададе въпрос, въпрос, може ли да се направят мерки за нещата, примерно, да кажеш някой вид мерки, Ама може би това трябва да се премине, за да си калиш нервната система. Аз не мога да го разбера, защото... Ти дед казал, че трябва най-лошото нещо да ви отнемем трудностите и страданията. Най-голямото зло. Да. Защото там е скока. Все едно да отнемеш скока на човека, на развитието. Той Бог му ги е дал тези трудности, ние го караме да скочи. Докато се срещаме с тебе и се надявам на това, такова ще те тормоза да ми кажеш нещата за различаване. Не е тормоз, радо за мен. Не е смисъл, то не е тормоз, ами за нещата за различаването. Ще по-дълбоко. Нещата за различаването и за мерките за различаването. Ето, примерно, това е мерките за различаването, мерки и теглилки или както искаш го наречи, но това е много важно нещо. Ако Бог, който е мярката, ако той не влезе в тебе, може да си мечтаеш за различаване. Да. А той като иска да ти го даде. Каква е разликата между видение, откровение и кое беше по-ниското и пророчество? Прозрение. Прозрение, видение, откровение. Значи, когато молиш много така, адреналин, прозрение, светли мисли, хубави чувства, идват от по-ниски същества, ангели, невидими братя. На ниско ниво е прозрението, но е долу-горе правилна посока. После идва откровението, което е дълбоко вече. То е изпълва дълбоки истини. Изпълвата и може да ти промени пътя на курса. Пророчеството, Бог си избира някои хора и ги прави пророци от миналото са. Обаче пророчеството, какво пророчество ще кажеш на човек, който живее в нищото? А видение? На учителя на Мелхиседек, какво пророчество? Видение означава, че все още се зле. Виждаш То е ниско ниво. Виждаш, а пък трябва да станеш нищо. Ти и обект виждаш нещо. Двама. Не си съслян. Грешка голяма. И те, с които виждат, мислят, че и даже някой път ще от приятен сън така, аз видях така. Искат его да владей. Ти трябва да изчезнеш. Бог владей. Зато и в Лао Цзе харесвам. Коя е истинската власт? Когато напълно си се отказал от нея. И тогава Бог в тебе става власт. Така го казват и в будизма го казват. Трябва да се откажеш от всичко, за да можеш да получиш всичко. Да. Кажи ли пак за тази идея, че в Дзен, че какво ще направиш, когато си в безсилие? Дзен каза когато нищо не можеш да направиш по един въпрос, какво ще направиш?
пълно приемане с любов. Що, когато действа Бог, ако Бог ни помага за нещо, как може да искаш ти да направиш нещо друго, да си мисли, че ще е по-разумно. Както каза един наш прочут Пак ако той реши футболист, да помогне, пак какво ще направиш? когато не правиш нищо, все пак правиш нещо. Добре, когато си в безсилие, безизходица, кой е подхода? Ами безсилието е много красиво нещо. Бог го прави в човека, както прави силата. Дава ти силата, за да види какво правиш с нея. Силата е дадена да помагаш. Дава ти безсилие да те види как се смиряваш. Как го Той може би приемаш. Русян имаше въпрос, А как може да тези намериш пеленачетата, които верната нямат посока. сила, нямат грижа за нищо. Те са в нищо и хората се грижат за нея, те нямат грижа. Ти направи за мен няма. Там служиш. Ти знаеш какво да Служиш на направиш. нищо, знаеш. Как може да намериш, когато си в безизходица и се чувстваш безсилен, как може да намериш верната посока? Тогава не става въпрос за вяра, става въпрос за дълбоко приемане с любов и смиряване. Да ме приема. В смирението, да, дълбоко приемане обаче. Както каза Господи, дай ми сила да Ти приема. Каква е разликата между приемане и дълбоко приемане? Ами при дълбокото приемане, напълно приемането може да е до някъде, значи няма да получиш истинския съвет, дълбоката мъдрост, ще получиш полусъвети, второстепенни. При пълното приемане, дълбокото, ще получиш правилни изводи от духа. Ще напълно си приел, значи напълно си приел Божията воля. А ще имаш ли решение на своя въпрос? В смисъл, Някой път ситуация? може да имаш, някой път Бог да не ти я даде, или да те изпита, или по някакви негови съображения. Пак. Но това не е повод за самообвинение, че ти нещо не си Да, прав. не е повод. А каква е разликата между смирение и овчедушие? Ами овчедушието е слабост. Могат да те тъпчат хората. Учителя каза първичната овца, истинската на времето, като троп била е смирена. Не е овчедушна. Като тропни с крак и вълците бягат, каза. Обаче после е изгубила това качество. Що смирението е най-близко до нищото. Първо е скромността дълго време, после е смирението и после нищото. Тогава Смирение човек, това е знаещия човек, това е този, който е просветление има човек. осъзнаване. Има Овчедушието осъзнаване. не е осъзнато. Да, обаче- Там има някаква кротост. Защото хората нещо много приятно. често пъти се бъркат, нали... Те го бъркат и мислят, че е слабост, то овчедушието е слабост. Обаче те го бъркат и със смирението, което няма нищо общо. Христос е смирен, аз съм смирен и благ по сърце. Това ти пример. Точно там е силата. Ти като си смирен и слаб, Бог в тебе е силен. Казва Христос, казва, обичайте враговете си. Ти как постигна това нещо? Ами, В смисъл, понеже много хора водят активен социален живот и са бутати в колективи, които имат най-различни енергии, най-различни претенции, ако щеш, най-различни характери. И има много и остри и как заобичат ти враговете си? ми стана постепенно рада, имаше 5-6 човека, които доста ме измачиха. Но правих големи усилия заедно с Бог и в пътя да... Игнорирал ли си ги от съзнанието си, Някой просто път- да не им обръщаш внимание? Някои бяха на човешки казано отвратителни, но 5-6 човека, българи и цигани. И така, още като го видиш, обаче да преодолееш, да нямаш критика. Някой път му говориш строго, някой път меко, някой път предупреждаваш го, защото ти ни каза, аз владея дяло на себе си. Нищо не владееш, викам. Той насилие да го пущаш себе си, изтръгва от хората пари и такова. Опитва се заповядва, така стои внушава се очи, викам, той всичко ще го платиш. Ще викам, ще смачкат духовите предупреждения. Най-добрият лек срещу хора... Умря скоро, няма как да не умреш, Най-добрият и лек- други умряха. Най-добрият лек срещу хора, които кълнат. Най-добрият подход. Имах такава случка, тук на 60, така по главната на шипка, една циганка, така сега ще гледам, така. Към върви се по пътя, сега ще прокълна, каза, към сега ще направя едно мощно благословение, но как със сила, отидах в входа, тя се оплаши. Обратно. Мощно. Значи правиш благословение. Мощно благословение, влязах. Какво беше твоето благословение с храната? Или какво, Не Господи, помня, дай, преди дай, много години. дай на тази жена смирение или дай какво? Благословия мощно или ти се справи, не мога. Ти се справи с нея. Да, много години. Обаче какво означава Тя се мощно? оплаши. Какво Аз си означава? го казах със сила, силна енергия. Ти как какво ще те благословя, бе? Или какво казваш? Да, сега ще отидеш, ще благословя, ще видиш какво става, ама казах го със сила, духа в мене. И отидах, влязах в един ход, така на шипка, тогава вратите май можех да влязат, да не ме виждат. Направих мощно. Тя изчезна от съзнанието, от пътя, от всичко. А кога... Не, че тя изчезва, ти се виждал епизодично. А когато до тебе всеки ден ти се налага да се вижда с такъв човек,
Какъв трябва да бъде подходът? Ами благославяш го мекота, някой път в удобен момент строго, за да те чуи. Ако го обичаш да го предупредиш, че... А игнориране, въобще да не говориш с него? Тренери може да не говориш, защото няма полза много от разговори, но някой път в удобен момент може да му внесеш нещо. Да кажеш, че има човек. Искам да ти помогна, не прави така, не говори така, защото съдбата ти после ще се обърне срещу тебе. В какво се прераждат тези, които кълнат? Ти не само дет кълнат. Примерно има такава индийска мъдрост. Какво се случва с тези, които търсят щастие? И следващото пораждане се раждат в ниски нива на съществуване. Край. Защото аз съм чувал, ти си му казал, че тези, които кълнат и... Те си правят само проклятие, но може пък да изплащат проклятие на прераждат тяхно като жаби, като гущери, като змии. Жаби са сексуалните маняци. Те са главно жаби. Но всякакви, но каквато и да е кармата, нямаш право да проклятие. Как ето това с необузданата сексуална енергия е много такъв въпрос, който... Тежък е на момента. Защото това идва отвътре и те разпъва по някой път. И това е много хубаво да дадеш някаква мярка докъде може да... Защото на времето, примерно ето сега, в Стария Завет Соломон имал 700 наложници. Само че когато идва Христос, той слага край на това нещо. Казва една жена, един мъж, една плът. Зависи. Мохамед имал 13 жени. А пък ето, в исляма пък имал 13 жени. Той ги обича като души, не като тела. Може да си има отношение. Бог му ги дава, той да ги повдигне и те да го повдигнат. И когато има любов, няма карма. А пък там дали са живее с една жена цял живот, ако няма тази истинска любов, която е от Бога, тя се води, нали се, или съм срещал такива, които въобще не общуват с жени, това не означава, че са чист. Чистотата е дълбоко вътрешна неизменност към Бога и дали Бог ще даде карма повече жени, по-малко жени, пък няма да ти даде, ти си чист. А какво означава на думите на Христос? Защото когато ти си се пречиствал на едно високо ниво на брахмачария, оттам нататък вече, каквото и да правиш, няма грех, защото Бог е с тебе. Цялата работа дали Бог е с тебе. Ако Бог ти не е как с тебе, разбираш това нещо? той си в тебе. Той ти ръководи всичко, ти имаш винаги чести намерения, знаеш какво правиш, знаеш дали помагаш или не. Нямаш право на слабост. Значи пак различава. Владееш се. Да, но трябва да се тренира много чистота и владение на себе си. От тук нататък да можеш да тръгнеш на чисто. Да не си въобразиш, че се владееш. Той се тренира, брахмачария, това е страшна школа. Радо, имаше един интересен въпрос. Какъв е подходът пред ненаказаното престъпление и ненаказуемият престъпник, който живее, сякаш нищо не е направил, но де факто престъпление, значи престъпление, което не е наказано. Значи има случаи, когато Бог не дава на някои Какъв е подхода? Да бъдат открити. Някои убийства да бъдат открити. Бог не дава, защото има изравнено от миналото. Друго не го наказва. И обаче тайно вътре в него наказателя го чака. И в един момент Бог или ще му даде голям удар, или ако го остави да живее дълго, неговият черен начин на мислене ще му направи такава жестока съдба, че следващото пораждане ще бъде тежко изроден. От и по-голям, той съди народ, държава, родители не могат да направят такъв удар, както Бог. Затова казва Бог, оставете отмъщението на мене, безпощадно е. Когато Бог те удари, света и да те хвали, и съди, и да ти са... Въпросът е, че ние хората искаме това нещо да се случи на момента, а то не винаги е... Когато видиш такъв човек, какъв трябва да е подход? Виждаш престъпника, престъплението и той е ненаказан. Даже... Да. Не, ето говорят и за скритите педофили, които са в... Ето, примерно за педофили. Да, за мен е, или пък за такъв, който му доставя удоволствие да мъчи животни. И... Примерно, какъв трябва да е подхода какъв трябва да е подхода срещу такъв човек? Ние да го убиеш, ние да го убиваш, защото пък си слагаш на тебе карма. Мощно форма, Господи, ти се справи с еди кой си, с духовите в него и вече оставяш Бог. Обаче ако тръгнеш да видиш, че той прави насилие над дедо, който ти трябва да предотвратиш. Имаш един случай с... Може и да го предотвратиш, да си сигурен, че ето, това е много важно. С силна мисъл. А физическо действие?
Допустимо е. Има такива на тайната правда и където трябва Бог ги пуща в ход. Просто отгоре, защото вниз минават мерките, закона е бавен. Има една корейска поговорка, юмрука е по-бърз от закона. Някой път Радо това, което върши. И то няма да стане случайно. Има една приказка, как ти кажеш, ще ми го разтълкуваш това нещо, защото това много хора го казват, няма да наказано добро. Ами, това е доброто, което се прави на добро. Как няма го накаже Бог? Той залъгва хората, че е добро, добряк. Пък той нито общо с истината, нито общо с Бога, нито общо с учителя. Прави го, когато се правиш добро и очакваш да има нещо. Това ли имаш предвид? Ти може и да очакваш, може да не очакваш, но знаеш, че ти си... Правиш някой човек добро и го задължаваш по този начин. Да, и го обсебваш после. Така, другото, което идва в тази посока е никога не прави непоискано добро. Ами, защото можеш доброто даже да ти е хубаво, ако не е часа на доброто, ако не е момента, то ще бъде насилствено добро. Не е дошъл момента. А пък ако дойде момента, вече пак хубаво е да искаш Бог той да ти покаже как да го направиш, не ти. Хубаво. Когато видиш някой човек, който видимо пред тебе страда, примерно, давам пример елементарен, някой върви и се е спънал и паднал. Да. Тръгвайки да му помагаш, може да не е за тази страна, аз говоря, приемаш ли част от неговата карма? Когато правиш добро от душа, не от ума, няма карма. Тоест, ти го правиш за Бога. Изведнъж за просто, човека. да. Ти го правиш жест на Бога, Бог го иска. Не поемаш. А кога поемаш карма? Защото много хора правят добра, обаче викат сега дали няма да поема от неговата карма. Ако оня човек не иска доброто, или ако ти се насилиш с много насилие го правиш, не го правиш естество с пълнота, с лекота, с любов. Малко или много има как. В общи линия, значи, ако видим някой, който страда на улицата, и примерно чисто трябва да се намесим и да помогнем с каквото може, пък каквото стане. Така и да говорим. Може и да не се иска помощ. Просто Бог го мъчи, защото някой проси, даваш му пари, даваш му нещо. Точно това е другото, което той се успокоява и почва да го на просици дават ли се пари? Някой път се дават, някой път не се дават. Как го различаваш? Пак е различаването, но на друго искам да ти кажа. Ти му даваш, обаче той може да се напие и да стане катастрофа. Точно аз точно това е как различаваш защото много хора, аз примерно ще ти кажа, понеже ще дам една мярка. Аз съм имал, това е много важно, аз на него ще му кажа. Имал съм случай, когато една дегизирана като монахиня дадах последните си пари, защото много искам за манастира, не знам, и после видях след 3 месеца те от нравствена сигурност там към СДВР беха разкрили, че тя си е лъже хората, разбираш ли. И аз бях в такъв момент, в който, и тя си така много добре си живяла, като спирала такива като мене балъци. И за манастира. И това различаване е много важно, защото... Тя ще си направи кармата. Те не го мислят това нещо. Не, той няма значение. Те не го мислят това нещо. Тя ще върви по този отрицателен път и използва хората. Това е нейният начин, по който ще научи тежки. И затова съм си избрал да давам така, примерно пускам SMS на българската Коледа и това иначе тея игри и такова, никой не ги знаеш къде отиват тези пари, дали се използват за това нещо. Да. И това е много... бехме го давай сега, докато сме тук да кажеш мярката. Значи, когато даваш с 5, 10, 20, зависи, с лекота, с приятно чувство и още като ги дадеш, ги забравяш. Така, това е едно. А ти какво трябва да усетиш, че спокойствие, да няма напрежение? Да, малко приятно чувство, леко радостно, че си помогнал на душа, не на ума, не на някакъв дявол. Но тук един път по-близо видях една много смешна ситуация. Там в една кутийка слагаха такова, ставаха му стотинки на един, сакат така и валят така, все едно няма крака, мина едно момче му грабна циганче, грабна му парите и хупна и тоска стана и за да го гони. Това е като това, къде... Тира сакат, той след време или ще стане сакат, или пък нещо ще му се случи, което не го това е като това, къде се прави на слепец, последен слепец и гледа банкнотата, какво е, да гледа и водния знак. Наскоро нещо почна да правя. Няколко пъти опитах и много така добре се почувствам. Като видя някой циган и му казвам, много се радвам да те видя, ето да се почерпиш.
ма да му стане хубаво на другия. Но той като практикуваш упражнение, разбираш ли, няма в случая нещо той има нужда, а аз имам нужда да се разширя. Да, ма следващия път, като те види циганин също, ще почва да ти каже, бате, как си, що си Не са такива. Ага, чакай, Има спокойно. Чакай, като те усети, като те налази. После те бележи цял Има, живот. тези- И почва да те преследва и вика, бате Те нещо. са такива, да не се виждаме често, иначе да, по принцип тогава- прав. По принцип Да, бе, прав. те са си особен тип хора и особен тип... И това, после, ако което... има дали става конфликт. Това, което той ти зададе като идея, ако мога да направим някаква книга за мерките в нещата, защото то фактически това е пътя. Значи един човек, който търсачите, това е най-хубавото нещо, нали? Тук търсачите всичките, аз специално, си като кораб, докато имаш невежество по отношение на това нещо, си като кораб безплатна. Сега тебе ти е лесно, защото ти имаш учител, който влиза в тебе, ти знаеш, че той е в тебе, ти имаш път хора. Но такива като мене, предполагам, че и като него, но той е благословен, аз му го казвам и в колата, че е близо до тебе. Аз съм на 4 на 500 км, пак такова по-редко ми А има много хора, които нямат този шанс да си докоснат до тебе. Не са търсили. И затова тази книга би била много голям пътеводител или какво ти кажа като... Това е... Книга за различаването, може би книга за Това е мярката, книга, различаване. както примерно аз на учителя, когато... Значи радата с книга на Косвел, изпълнение на Божията воля по учителя, дава много мерки. Изпълнение на Божията воля по учителя, ма има ли е тази книга? Да, Това е Тя е хубаво една от нещо. най-хубавите. И аз, примерно, която на мен много ми помогна, когато имаше една книга, пак по беседите на учителя, книга на законите. Там книга на законите, там той излага, аз после си направих труда да ги... На астрала има. Аз там си позволих да преброя всичките правила и закони, които са дадени и са около над 600. И после някъде бях чел, че първите скрижали на Моисей са били написани около 600 и кусур закона, които да спазват евреите, за да могат да върват по Божия път. Знаеш, има и 10 Божи заповеди, обаче Ама, дзени точно. погребват, като Ама, се точно. пробудени и осъзнат, 10 Божи заповеди отпадат. Те са неразумни хора, дали. За по-пословатите Да. сега, които са на по-ниски нива. Естествено, той ако... Който е осъзнат, той в осъзнаването няма Той ако грях. Бога е в него, за какво му трябва заповеди? Да. Той знае, той Да. идва от такова. Той знае Ама какво е да за прави. такова. Да. Остане нещо към хора, да не става прекалено. Ние видях, нали, пък сега има тази книга за Божията. Много е хубаво. Кот си избере, Ама това трябва, да. това е като Това е една от пътеводител, бе, най-хубавите. ама човек ти... Какво означава изпълнение на Божията воля? Цялата книжка, тя е малка, дебеличка. Това е много важно да се разбере какво е точно... Тя е много мерки, Ето аз ще видиш. в една от молитвите си казвам, научи ме да разбирам твоята воля. Да. Ама мен за това ми трябва да е мярка, а не че е внушение, разбираш ли? Сега някой казва, всяко начало е трудно. Някой казва, че когато си движиш по Божия, че си в Божията воля, нещата се случват с лекота. Аджеба, Но някой път да изпълняваш Божията воля може да ти е свръхтежко. това па е третото. Друг вариант. И как разбираш, че Даже си в така Божията ти е воля? отвратително, обаче искаш да изпълниш, защото е Божия воля. Защото нищо отвратително да надмогнеш, за да надраснеш кармата. Трябва да отвратително. Как Може разбираш човек това да- нещо? Ами тайно да не го критикуваш, да се можеш за него, да направиш скок. Широ Рабин доказва някаква книга, чел, не му харесва. Лоша, здрасти. Не му харесва още книга, така прочетах я, за да надрасна. На сила. На сила да надрасна ума си. Защото ума е отвратен, да надрасне самото отвращение, тогава ума отпада. Пак е начин. Това е. Ето и тук пак се опираме въпроса до различаването. Това е много важно нещо. Аз ще прочета тази книга и сигурно пак ще има неща, които... Много красива, една от най-хубавите книги, Коста и време Мартита и прави една друга сега за милостта по учителя. Милосърдието. Будистки ден, все едно учителя като будист. Защото всичко е в учителя.